Казвам се Георги Дончев, Крумов Дончев. Автомобилен състезател съм от 1975 година. Прекъснах 83-та година и преди две години се върнах пак в този спорт. Нека проследим по етапен ред. Каква е причината за прекъсването ви толкова години? И просто започнах да пътувам много често и нямах възможност да ме освобождават от работа и прекъснах този спорт. А сега какви са постиженията ви след като се върнахте в автомобилния спорт? Успяхте ли да станете републикански шампион в група N? Миналата година съм шампион на камиони. Тази година също, а в група N автомобилите с Ford Escort RS Cosworth съм втори на рали, четвърти на високопланинско и на писта няма шампионат за група N, иначе трябваше да се класирам първи. А какъв шампионат има планински? Планински шампионат има разделен между група A и група N, но на писта караме с група A заедно. Това създава, предполагам, проблеми за вас? Страхотни проблеми, защото това са две съвсем различни автомобила и нямат нищо общо едното с другото. И ние принципно борим се с вятърни мелници. Така, без да се замисляте, кой е най-силният ви спомен от емоционална гледна точка, докато сте били зад вулана? Аз имам много такива спомени. Скажете ни за някои от тях. Какво да ви кажа? Когато седна в автомобила, всички спомени за мен са емоционални. Тогава, когато завърша добре, тогава, когато нямам проблеми, тогава, когато всичко е нормално. Изпадали ли сте в критична ситуация и успявате ли да мислите в такъв момент как да овладеете машината? Няма автомобилист, който да не е изпадал в критична ситуация, но основно трябва да се мисли за излизането от тази критична ситуация. Това трябва да стане за секунди. Как успявате толкова бързо да вземете правилното решение? Част от секундите. Това мисля, че е професионализъм. А какви са надеждите ви, мечтите ви, целите за тази предстояща 96-та състезателна година? Целите са ми да завърша всяко едно състезание. После ще видим. Смятате ли, че новоучредената асоциация ще успее до някаква степен да реши проблема на всички вас състезателите, които правите спорта, не получавате кой знае колко от него? Тази асоциация се направи точно по тая причина, за да може да се вижда с автомобилистите, да може да разговаря с тях, да може да вниква в тяхните проблеми. Тъй като ние имаме действително много проблеми и все мисля, че все ще има някакъв резултат от цялата работа. Страхувате ли се от младите ви конкуренти? Все повече момчета настъпателно се борят за приза. Не, за страх не може да се каже, но аз им пожелавам да върват по-напред, защото ние свършваме спорта след някоя година. Трябва да има и заместници. Шампионат.